Здравейте, приятели! В момента е четвъртък, след обед. Един от най-натоварените дни през седмицата. През деня съм на стаж в болницата, а след обедите, като се прибера, което е след 4 часа, започвам усърдно да подготвям нашия дом за уикенда. И усърдно тече подготовка с почистване, перални, скъване на дрехи и също така готвене. И сега може да видите целият процес в действие. Приятно гледане! И така, първото нещо, което имам да правя е да извадя първата пералня и да я простра. Това са главно чорапи и един голям чаршаф. И така, вече е 6 часа. Тук втората пералня свърши. Сега ще я извадя и прострам. Започнах да приготвям нужните продукти за вечерята, която искам да направя. Ще сготвя зелен фасул с картофки. Това е една от любимите мои манджи. И да, чакаме пералнята да се отключи.